Zdravíte, já jsem ho znal, teďka zase řík, tady draf četa. Teďka volna. Съм бил, бе. Просто ти е скупен. Това не е просто лад, а сензацията на крат класик би. Къщата са чулта е ско. Най-накрая да ми стана само на едно попче вълна. То пък кой се спамва повече. А май тук от дома може да има нещо. Так е пузина вона. Вочен. Браво на създател, ще сложим ножица. Здраво. Страхотно е, страхотно е. Скипер е, готино е. Сега
всички най-вероятно да са по-готини. Възможно. Ама е безкрайен басейнчи, нека да взема способности и да тръгне. Се помням сенките. Нова телевизия ти дава шанса да спечелиш кинобилети и уникални награди от най-зрелищния екшън на годината. Хляб. Режим Фантом. Играй на kino.novatv.bg. Сега ставите едни неща да си ги имам. Това дни ми. И да не е като минали път. От ляво на дясно или от дясно на ляво? Получава. Имаш ли нещо за зайко да кажеш дървото? Ще дойда след час. Е, тук голямо пустоши в щани. Не се ушоби. Мисли, че е намерил нещо. Страхотно. Това е фантастично. Благодаря ти. Не. Фантастично за мен. Нямам търпение да кажа на сам Декър, че до вечера няма да взема, защото си намерил доказателство, че брониран кораб от гражданската война се е разбил в боя край Африка. Така, това е, нали? Да. Сам Декър ще откачи. Виж, ау, ще видя как почервенява. Лисицата гони заека около дървото и в дупката. Така се връзва възел. Спокойно ще дойде. Защо ще съм видял паяци? Много ви благодаря. Искам да благодаря на музея на Лагос за чудесния прием. Искам да благодаря и на благодетеля на този проект, Ив Маса. Благодаря. Те си без вода май разкъп, какво? Ние сме НУМ, Национално управление за морски анализи. А това, дами и господа, е каквото правим. Као бъди! Което празни, ето. Ярко, което празни. Боже, искаш ли кебаб? Не. С помощта на музеи и правителства, частни организации като нашата, могат да сътрудничат. За да може историята, която е загубена в приливите на времето, да бъде върната на хората. Благодаря. Пак ли почна да валише? Имаш ли си ти записвачка на кораба? Да, тази, която купих от теб. Имам чудесно парче от иракския национален музей. Ще се върна след това спрежда. Же спря. Къса ми се сърцето. Само да ти го покажа. Останаха там още няколко нещо вълни. Да се вера. Къде го намери? Пари, моля. Да. Не сме толкова близки. Ще направи един крафтинг тейбъл. Да не се занимавам. Страхотно парти. Благодаря за поканата. За мен е чест. Ив, жената, за която ти казах. Ева Ронс. Здравейте. Приятно ми е. Ив Маса. И на мен. Това е Франк Хопър. Здравейте. Здравейте. Ив има бизнес в Африка. Дори в Мали. Извинете. Разбрах, че мислите, че чумата идва от Мали. Не бих казал чума. Какво е тогава? Чума. Имате бизнес в Мали. Знаете ли кой би ни помогнал да накараме с ЗЛО Петратия екип? Тази страна се контролира от диктатор. Генерал Казин. Познавате ли? Да. Беше полковник в армията преди да застреля президента. Той върна войната в страната. И контролира Мали? Половината. Другата половина е безконтролна. Предупреждавам ви, много е лошо за чужденци в момента. Доста зле и за местните. Да, но смъртта ви ще изглежда лошо в пресата. Както и чумата.
Имената ми са били, но най-важните тук е кофта, че не ми трябва. Няма да ни помогне. Колко стака вълна. Ева, как да отидем на страх гражданска война? Да воюваш с туалетните е трудно. Ще да махам, но забравяйте. Виждал ли си златния долар на юга? Не започва отново. Не, конфедерацията не е секла злато. Монетният двор... Моля те на колене, на Дей. Но Джеферсън Дейвис е направил... Аз ще репер открих нещо. Дал е 4 на своите генерали. Ли, Джаксън, Стюарт и Джонстън. Щом наближим Африка, се появяват кораби и пристанищни дневници. Тръгваме за Австралия утре. 4 мостри са намерени. Но петата... Не е. Била е дадена на приятеля на Дейвис. О, това не е право голяма дупка остана. Капитан на бронирен кораб Тексас. Къде я намери? Ошоди е взел от някой си Индигое. А Индигое я е намерил в Лавезанга, Мали. Татко се бяха. Тази монета и Тексас са били в река Нигер. Не може. Той е газил по-дълбоко. Ще идва с лодката до Лавезанга. Не ти я давам. Три дни, само ще... три дни. Представи си. Представи си. Ако си издъня, няма да чуеш за това. Имаш три дни. И нито секунда повече. Получихте разходка с лодка. Ти си джентълмен, каквото и да казват. На бутилка, че няма да го намерим. Нека е каса. Добре, дадено. Това са другата вълна. Това не знам. Буенос диас. Закъсняхте. Моля? Щяхме да тръгнем в 8. 8? Не казах 8. Казах 9. 9. Минава 10. Кой каза 8? Адмирал Сандека. Каза да звъннете при проблем. Проблем? С какво? Иска да ни закарате по реката до Мали. Какво? Не. Да ни закараме до Мали? Чакай. Има зараза в Мали. Ще стане епидемия. Пътувате на стоп до Мали? СЗО да не прави икономии. Моля те, важно е. Имате ли екипировка? Вероятно не. На лодката... Няма уединение. Няма проблем. Просто ще имам раз, затова се пускам на пенсия. Ова от любимите ми дървета. Къде е дома ти? Монтерей, но не живее там. Страхотно е да се гмуркаш там. Само за това ли мислиш? Гмуркам. Е, понякога мисля за Петрико в Оладифонис. Ангелски крила. Прелест. Не се намират често в Нигер. Под вода светят в тъмното, но никой не е разбрал защо. Има причина. Теорията ми е, че светят, защото могат. Дърк, хайде да тръгваме.
ангелски крила. Я му сега приха с обсъдението ми. Къде ли може това? Това аз бях Мони Дебест.